Ще пиеме, ще ядеме. При свършена работа. Аз плевих доматите, някой друг ще се занимаваше с събаряне на цяла къща. Това е положението. Живот си живееме ние на село. Нали, дядо? Да, бе. Ти обедва, бе. Дядото се чуди как да спаси хамбургския мискет. Мелник 55 имаме ли? Широка мелнишка лоза имаме ли? Имаме. Шардоне имаме ли? Кабарне совиньон имаме ли? Кабарне нямаме. А какво имаме? Широка. Маврут и мерло имаме ли? Маврут и мерло имаме всичко. Всичко имаме ние тук на село. Живи, Всичко. брат. Само къщи нямаме. Само къща нямаме. Аз поне. Другите имат. Аз ще спа на земята тази вечер. Красно да не се бани, бе. Ма той да. Явно се баня. Аз плевих. Салатите са супер. Това ще ви покажа. Чао! Бутаме къща. Само дано лозито да се запази. Покрив вече няма. Ще видим после какво ще се получи. Да. Мгм. Това го смятам като добър знак. Днес разрушихме къща, но смятам, че пеперудата ми дава добър знак, че съм взела правилното решение. Защото самичка се качи. Самичка се качи. На парчето ми смело и без притеснение. Пеперудите са чисти, нежни души. Прекрасна е. Много е прекрасна.